Part 2. Майнкрафт се отвори след някъде 10 минути от зареждане, не знам защо. Но ето го света. Не знам какво се случи, ама мишката ми просто я няма. Това няма значение обаче. Защото... Така. Всичко е гучи, сега ще зарежда сигурно 10 минути, така че ще гледам тиктоци. Мали Крафир, трябва за Крафир. Скоро я цъках. Тая игра е ненормална. Тая игра е елит. Тая игра е брейзи. Играта е много готина и я рекомендвам. Найс, нямам кросфейр. Супер. FPS ми е 20. Тука ми е. Имам мендинг и всичко е брейзи. Малия цега къпъци. Така най-после всички мраха. Power 3. Имам breaking, викам ви... Да, последния път правих и тия подове тук. Там просто някакъв майншафт. Тук исках да декорирам пътя до фермата. Не знам защо. Както виждате, аз тук съм поставил навсякъде някакви глупости. Даже е тук... тук ще направим... Добре. Ще направя парапет. Просто защото изглежда по-клас. Изглежда по-фенси просто. Това ще направим малко. А тук мисля да го направя на едно басейнче от вода, вместо това, защото малко ме дразни. Това ще е малко ще крапи футиджа, защото е Майнкрафт на 30 FPS. И разбирам, че сигурно не е много яко се гледа. Няма, не знам, бати ще тъпите. Не, сега 40. Да, така. Чух Ендърман, така че да го репна. Защото не снимам тези пелички. Къде са мене? Да, чакай, не е така. Това водя къде е? Пишка я направих сигурно първи или втория път. Ват се върна, ще изпусна нормално. Аз имам много малко перли. Чай те се качим нагоре да ви покажа. Не. Още... Добре, май по-нагоре просто. Толкова нагоре. Не го виждам. Къде то е? Чай са наистина му тука. Добре, чакай. Чувам го някой. Тук не знам. Дропна първо. Дропна две, аз забрах, че имам лутинг. Мале, много добър. Tight shit, даже имам лутинг 3 май. Къде ме е крусхер, бе, брат? Да, лутинг 3. Гледай такъв стейркейс, мале, много е класи. Тук само... Тук можем се добави още някакви работи. Можем се добавят на тия места. Така. Чайте да ви покажа целият премес на този world. Тук имаше един хълм, аз го махнах като кошите са такова. Мерси. Няма. Има малко проблеми. Всички виледжери, освен тия в тази къща умреха и те май са само 2. Ама... Така, той виледж го намерих. Изглежда се излишно пократително.
не си казах, че ще живея тук и ще го реновирам. Ще направим тук всичко. Конюшнята е пит, в смисъл. Бризия, съм няма какво ми кажа. Малко бъде. Имаме кошки. Ой, тук има някой, чакай. Триум. Даже мога да има потенциал още някой. Тук имаше един геран, но той беше много... Беше издигнат по-нагоре и буквално блокираше всичко, което се махнахме без това. Изглежда клин с фък. Вау. Пуфик. Али, това е кученце обава. Аз бях забравя, че съм го кръстил така. То мале е блъснало около, много беше гадно. Това са тук някакви неща, тук какво пише. Кордон блю. Кука ли? Аз не съм кръстил. Кукълс. Кукали. Кукъл. Аз тук сам си намерим истерика. Тук имаше портал. Тук много... Ще я пренабра така, ще излиза малко. Това какво беше? Power 3 and Breaking 3. Чайте, първо мисля да енчантне един. Защото мога да има някакви пари. Бризи енчантове. И които няма да откажа. Чайте, лапи изгледаме. Маля, много е странно без кърсор. Курсор. Флейм, взимам го. Само! Добре, брат. Флейм. Мисля, флейм не е зле. Флейм definitely не е зле. Ама само флейм е много зле. Чете да кешот на... Общо след имам, защото... Инвентара ми е пълен с някакви. Има ли някакъв загърбич? Ами за материали, да. Аз си ги вода гърбич. Каш ми да е само флейм, беваца. Имаше много точие! Тук какво е имало? Имате. Кърсту. Не знам що е кърст, но явно... Има си някакви тести. Какво имам? Sweeping. Тачки, не ми се разправя, бе. Не, трябва да сложа флейм. Това е другия кръстовец. Няма шанс. Така. Изглежда добре. Какво ще има в това? Малко следва. Али май се трима даже. Мини. Тук сме окраднали букшелфовете. Та пътечка мислех да я преправям. Чудил съм се как да я направя така, че да е смут, ама много е стръмно това, брат. Много е стръмно. Али, сега се сетих. Това мога този лейър комплетли да го махна. И да избутам пътечката с едно настрани. Насам да. Ще го видим. Тук май мислех да бил за някакви работи. Просто реднах на тези къщите и излязах. Това не знам какво е. Нямам идея какво е това нещо. Тая къщичка.
Тая къщичка. Тая къщичка с набрези. Даже, али сами да ги канекна. Ма ще трябва да махне това дърво. Това дърво е OG. Това дърво винаги махне как си. Тая къща май няма никакъв пърпус, просто беше ламба. Трябва да направя нещо. И направих някакъв странен покрив. Не изглежда добре. Тук имаме сферми. Още. Има много sugarcane. Това не ми най-мъчно. Това е да видим. So I do good guys are bad guys. Мисля, че правих листа, тук хартия, да ги изтребвам по визите. Да взимам минерали. Не помня минералите по буквално. Сигурно за... Не са за перли. Чакай, за какво са минерали? Или за книги може да се бъде. Ма не. Чакай, бе. Не, помня, че взимах минерали, ама не помня за какво. There it is, bro. Yeah. Anyways, hate niggers. Ма дали са ми времето, когато си цъкахме ръце. Беше крейзи. Ако никога не сте имали свят с някакъв приятел, ама някакъв такъв, дето сте градили много на него. Много сте изпуснали ръце. Това са ми едни от най-хубавите меморите на Minecraft. Както цъкам с един приятел. С който вече не говоря, който е много сад. Ама не знам, чуш, че просто двамата сме много различни. В момента и няма да си пасне ми също. Мисля, като френчета. Ма не знам. Не съм горил с него от много време. Чай да видя коня ми как скачаш. Да не беше Благой или Вихър. Оу, Благой е да го как скача коня на дядо ми. Мали, Благой беше да го так, ще съм го райдвал. И беше брейзи. Конче. Така, кинга пътечки. Не е зле. Е така. Къщичка, мислех да живея в нея. Ма тръпнах и ни вилчери, сега не знам как да... Ще трябва ги места, защото вижте колко добре си бях направил нещата. Тук за легалце. Много готин ще стана. Тук даже хладилник. Дето работи? Че да сложа нещо да бъде да работи. Ще сложим пила. Да, той трябва да... Не знам, що се го направя така. Ба. Аз съм изгоден. Оу, биле, добре. Ида. Не. Всяк не знам какво да цъкам. Даже не ми се цъка нещо. Как края Fear? Като беше много хубав експириенс. Ако не сте играли, играйте. Нам много яка първа игричка, където е... Много обичам компютър. Само че за компютър мога ви. Направете за Wii там. И да, изгубих още един ден. Чай бе кой ден. Ден... Къде пише един? Ей, къде пише?
Day 64. Един стак. Този джок преди беше crazy. Actually беше crazy този джок. Бат се, като нещо е 64. Четвърти клас че да трейдна с вами. Скина ми е на Дом Пол. Али ей. Не, трябва да се види. Отказвам. Дом Полевац. 17 години съм. Кой искаше? Аз това не мога. Не спърмат. Мале, аз не съм. Баце. Къде ми е кръцкера? Така. Те го и то умрели. Какъв педарастов? После що си тук ти укръски не са зле, но можеха и се по-добре. Нещо, брейте си. Къде слагах хартията, май? И много излишна явно. Че да си върне лапиза тук. Защото му дръзна. И по-скоро му мързи да ходи там. Тук печели нещо. Кой си печел? Еми да, това е смисъл. Ау. Не знам дали ще правя видео на геймплей. If I feel like it. Ако намеря някакви гъчи, където не ми логва, като я цъкам и снимам, 100% ще направя тип. Защото... не знам, пълно мемори имам. И да. Чай да спрат вече. Някакво много около така като са. Мали, седел съм! 20 минути съм си говорил сам. Tight shit.